Студио Ентусиазъм се занимава с изграждане на визуалната част от изграждането на марки и идентичности. Преди няколко дни, уикенда, бях на презентациите на София Дизайн Уик, беше супер. И там повечето презентатори се представяха, започваха презентациите си с снимки на тях като деца, което е много готино, веднага скъсява дистанцията. И аз ще направя същото, само че ще ви се покажа от другата страна на линията. Това е целта в живота ми. Много неща ми се подредиха, когато си дадох сметка, че един ден искам да умра щастлива, но това е много ангажиращо, защото означава, че всеки ден трябва да работя усилено. Естествено, понеже голяма част от времето ми е заета с бачкане, и тази цел живота диктува и някакви промени в отношението ми към работата. Най-сериозното от тях е, че трябваше да си дам сметка за какви клиенти не искаме да работим в студиото и за какви клиенти искаме да работим. Сега първо ще ви кажа за кои не искаме да работим. Не работим за компании от цигарената индустрия, ме прощават пушачите. Не работим за масов алкохол. И един път вече не работим и за снаксове. Веднъж го направихме. Беше в началото на кризата и аз бях под влияние на тази истерия, че някаква криза идва. Заплащането беше много добро и самата работа като задача беше интересна. Освен че ни платиха добре, не публикуваха после работите ни по някакви други причини, така че формално бяхме с чиста съвест, обаче си дадох сметка, че повече няма да го правя. Защото не мога чрез работата си да съблазнявам дечолига и тинейджери, когато забранявам на моето дете да яде снаксове. Тъй като следващата основната част е посветена на някаква глобална тема, като истината в рекламата, няма как да не поставим рамки на това какво означава това понятие истината. Ние всички сме се покатерили удобно на нашите камбанарии и височината на тези камбанарии зависи от личното ни развитие. Всеки вижда различни неща и всеки има право, но никой не притежава цялата истина за нещата. И този, който е най-високо и вижда целият пейзаж и вижда, че на хоризонта има море и други земи, няма право да подценява мнението на този, който е долу и вижда само на основите на съседния хълм. Така че истината, в крайна сметка, има само един, който може да обхване цялото. И ние продължаваме обаче да се бъхтиме помежду си и да спориме кой притежава истината. Така че имайте предвид, че всичко, което ще ви кажа, е само моята малка истина и ще се радвам някой да сподели нещо различно с мене после. Рекламите не лъжат, хората лъжат, защото рекламите не са субекти. И е добре заради чистотата на мисълта ни и така хигиената в отношенията да обикновено да търсиме, да назоваваме този, който е създал нещо, което ни кара да се чувстваме излъгани. Обаче хората създават марки, а ние се доверяваме на марки и те са създадени от хора, които и тези марки олицетворяват стремежите на тези хора. И тук ще ви кажа за какви компании много обичаме да работим. Това са компании, които създават своите марки с страст, любов и постоянство. Това е много важно. Това ми е една много любима картинка, която илюстрира прекрасно какво се случва, когато една марка успява с помощта на реклама и маркетинг да създаде много добър имидж, в крайна сметка мнението на потребителите за нея е съвсем различно. Този, който поръчва реклама, този, който създава реклама и този, който после я потребява, са свързани в класически любовен триъгълник. Освен това, този любовен триъгълник е допълнително скован от кръга на парите, като интереси. Истината обаче, че това, което може да извади тази геометрия от нейната двоизмерност, са човешките стремежи. Никога не трябва да забравяме, че те належат в една плоскост с парите.
не може да се изисква от бизнеса да промени ценностите си, но вярвам, че абсолютно всеки от нас, който има бизнес или който е в някакъв бизнес, може да постави за себе си своите, да се запита за своите ценности в това, което създава и дали, дали създава, дали целта му е да печели само пари или от работата му биха имали полза и някакви други хора, освен това той да има лежерен живот, да изпрати детето си да учи в чужбина и така нататък. Парите така или иначе винаги са фундамент в бизнеса, защото най-малкото захранват бизнесите и ги доизграждат, така че не става дума за някакъв идеализъм в това, което казвам, но вярвам, че смисълът в живота ни не е да живеем комфортно. Проблема с лъжата в рекламата в общи линии е същия какъвто е глобалният проблем на човечеството и той не е глада или глобалното затопляне или недоимъка, той е невежеството ни. И тук с удоволствие ще ви кажа, че преди време Деси Янкова и Димитър Тонов от Angel Baby ми светнаха моята лична лампичка и ми намалиха част от невежеството ми с една великолепна презентация на Форум Бизнес, която наистина горещо ви препоръчвам, като се появи видеото в сайта на Горичка, да я изгледате. Деси специално направи блестящ анализ на това какво съдържа в праховете за пране и какви вещества и как действат. Няма време, за съжаление, да ви резюмирам всички тези неща, които са много интересни, обаче това, което тя каза, ми отговори на едни въпроси, които адски много ме занимаваха, ама никога не си ги зададох по-сериозно. Защо, какво означава това бялото да става още по-бяло или някакъв прах за пране да връща цвета на дрехата? Освен това, тъй като наистина съжалявам, че не мога да ви разкажа повече за това, но това нещо ми помогна да видя една друга страна на нещата. Бизнеса с перилни препарати ни внушава някакви леко невротични теми от рода, че трябва да сме винаги много чистички и спретнати, че има огромна опасност да се изцапаме, накапаме, да ни избелеят дрехите и така нататък. Окей, а от друга страна, модната индустрия непрекъснато ни стимулира ние да подменяме дрехите в гардероба си 4 пъти годишно. Зара има колекции, например, след 2-та месеца колекции, 2-3-я месец намаления и така нататък. Тоест, ние сме непрекъснато подложени на едни изключително противоречиви сигнали от различните сфери на бизнеса и на индустриите, които ни бомбандират със своите противоречия. В крайна сметка ефектът е, че ние ставаме по-лениви. По-лениви като мислене и не се всъщност представаме да разсъждаваме върху това, кое е вярно и кое не. Това е 1 килограм сирене. За него са необходими около 7 литра мляко. И млякото, 1 литър мляко струва между 30 и 70-80 стотинки, в зависимост от качеството, хранителните стойности на млякото. Ози ден в Карфур видях една бучка нещо, което по всички сигнали на опаковката приличаше на шарена българска опаковка за сирене. И обаче нямаше да му обърна внимание и съжалявам, не му запомних марката, иначе с удоволствие биха споделила с вас. И това, заради което се спрях, е, че то струваше 3,20. И да не може да смятате много добре, 2,10 е само суровината. Очевидно е, че няма как да стане. Това, заради което обаче погледнах задния етикет, е, че отпред пишеше традиционна рецепта. Естествено, че вътре имаше сухо мляко, растителна мазнина и така нататък. И то няма право да се нарича сирене по никакъв начин. Но това, което наистина ме вбеси, не беше това, че производителя се опитва да ме заблуди, а това, че Карфур беше сложил червен голям етикет на стилажа, на който пише деликатес. 3,10. Запомнете, 3,10. Другото нещо, другия аспект на всичко това, което казвам, е, че напоследък много продукти, които се смята, че са традиционно български, независимо как са позиционирани ценово, независимо как са позиционирани въобще на пазара,
се обкичват с етикета традиционна българска рецепта, автентична технология, традиционна технология, каквото сетите друго традиционно. Истината е, че ние страшно много искаме да купуваме, страшно много купуваме традиция пакетирана, но всъщност именно традицията е това, което бавно се стопява и изчезва, и затова има няколко фактора. Хората, които всъщност създават, поддържат традицията жива, просто ги няма. Това са селяните, които живеят на село, които опазват автентичността на нашата традиция. Те обаче обработват едни парцелчета от декар и половина до два, с които изхранват своето семейство с зарзават, правят едни буркани за зимата и изпращат малко на децата в града. И това всъщност не е поминък. Поминък е тогава, когато дядото, който копа с любимата му тика, се умори и си купи трактор. Поминък е тогава, когато това, което той прави, даде възможност следващата година да наеме 10 сезонни работника и да развива това, да развива земеделието. Тогава вече традицията ни може да бъде опазена. И да не говориме, че сетивата са ни безкрайно подменени от вкусовете са ни вече безкрайно подменени и ние в крайна сметка не знаем какво е традиционен вкус. Другата любима тема от масовите реклами, това са банките. Всяка почти реклама на банка завършва с подобна усмивка, независимо дали е служител или потребител или клиент на банката. Това, което лично мене много ме ядосва, е, че повечето банки инвестират много в реклама, но не инвестират абсолютно нищо в това действително да подобрят обслужването. Колко от вас имат банкер, за който не плащат допълнително? Никой. Нямате личен банкер. Няма банкер, който да се занимава с вас и да ви дава съвети предварително, а не в последствие да разбирате, че банката е подменила условията на договорите ви без предупреждение или е повишила таксите за обслужване без предупреждение, което е масова практика. Тези, които създаваме реклами или комуникация, носим огромна отговорност. Горе-долу това е реда, в който седат нашите отношения. В този край е бизнеса, този, който поръчва реклама, посредата е този, който създава реклама, а в края е нашия действителен клиент, клиент на създателите на рекламата, и това е потребителя, не е този, който поръчва рекламата само. И отговорността ни е голяма, защото в крайна сметка нашата задача е посредническа. Ние сме медиатори в този процес и ние сме тези, които усилваме посланието, което клиента всъщност иска да отправи. И сме длъжни тогава, когато посланието е лъжливо, да пренебрегнем страха си от загуба на бизнес и да даваме най-малкото честни съвети към бизнеса, за да бъдем честни после към потребителите. Не трябва, разбира се, да се забравя, че бизнесът с реклама е индустрия, защото обслужва различни индустрии и носи всички характери на тази индустрия. Искам само да нахвърля много набързо няколко проблема на рекламния бизнес, които с последните 3 години се задълбочават прекалено, според мен. Вече стана изключителна практика клиентите да поръчват конкурси на парче. Не знам защо го правят, наистина. Това е безмислено, защото това довежда до мислене в кампании. А те са демоде. Трябва да мислим в марки, в изграждане на марки, а не в кампании, в които се хвърлят огромни усилия, но не се мисли как те се съотнасят към поведението, живота и познаваемостта на марката. Мисленето в кампании ни довежда до липса на процес и взаимодействие между клиента и, рекламната агенция, което от своя страна води до изцяло до липса на партньорство. Липсата на партньорство е наистина изключително тъпо нещо, защото няма как някой да познава марката ви добре, без това да е, когато го лишите от този процес. Освен това, удовлетворяващите взаимоотношения обикновено са плод на едно добро партньорство.
липсата на партньорство сковава агенциите от, в страх от загуба на клиента, което неминуемо води и до липса на принципи в комуникацията, в отношението към крайния продукт. И това отново завърта кръгчето, защото в крайна сметка клиентите не са удовлетворени, поръчват нови конкурси и така нататък. А сега ще завърша с един много бърз преглед на няколко лъжи и техните антилъжи. Рекламите ни казват, това наистина ви трябва, тогава, когато всъщност това понякога ни трябва. Ние си мислиме, че искаме да чуваме истината, тогава, обаче, когато всъщност големия ни проблем е невежеството. Клиентите си мислят, че им трябват много продажби, тогава, когато всъщност им трябва доверие в марката. Извиняваме се, че нямаме избор, тогава, когато честността, но забравяме, че честността е постоянно усилие. Накрая се оплакваме, че нищо друго не ни е останало, освен да се ядосваме, но забравяме, че нямаме право да се оплакваме, ако не сме се опитали поне веднъж нещо да променим. А в това отношение, наистина, моментът е прекрасен, защото в днешно време ние сме... сме благословени от интернет и социалните мрежи, които ни дават възможност да предприемаме, да предприемаме действия тогава, когато чувстваме някаква несправедливост. Така че не рекламата ни лъже, ние се самозалъгваме. За мен това е най-правилната позиция. Благодаря ви.